Здравейте и добре дошли в Топ Ток шоуто на Крис Ненков. Дами и господа, днешният ми гост е много колоритна личност. Той е мистър Плаза 2020. Но е и страшният съд за жените парцалчовци, горд собственик на голф, почетен гражданин на дружба, TikTok сензацията, кумбата. Хайде, ножите! Велико, ей! Тя, майка ми, като ме родила, не е казала толкова и работи, аз съм сигурен. Само е казала, мале, и то ли излезе от мен? Няма проблеми, да, няма да се коментира са такива работи. Значи, много е удобно на този диван. Много ми е драго да те видя. И, даже имам и подарък за тебе. Дивана, между другото, наистина е много удобен, защото ни го дадаха от едно много хубаво място, M-Design. M-Design? Да. Аз ще им се обадя и питам хората, ама няма да чакай сега ти покажа аз какво да подарък съм ти подготвил. Велико. Така. Бишата ми. Оле, бе, къде ходиш, бе, миличка? Дали поставахме така декларация в полицията, че няма да се вижа? Това обаче е с послание. А. Нали знаеш, че е имал градове, в които не му викат парцал на това? А как? Стирка? Стирка. Да. А, така. И на посланието е да почнеш да викаш стирки. Или да ги бия с кирки, не знам. Едно от двете ще. Едно от двете. Благодаря ти много. Аз това ще го подаря на жена ми, като сватбен подарък, като се ожена за нея вместо пръста ще кажа, миличка, ето да си знаеш какво ще правиш тук до края живота. Значи, аз мисля, че винаги може да влезне в употреба. Интересно, даже и панелката е много хубава. Тази панелка ще си запазва, това следващите 4-5 поколения ще ви подаряваме с тази панелка подаръци. Значи ще усилиме само тиксото, да. Защото гледам, че не е много силно. Ама не, то това е идеята, да мога да се сменя лесно. Да, само така формално за снимката, па после ще взимам панелката в джоба и така. Няма проблем. Кумба, аз между другото цял живот си мечтая. Нали, да имам шоу и в това шоу да покана някоя, ама топ миска. И гледай сега какво стана. Мистър. И да, и покани ти от всичките, айде, значи, няма камо, турбата с... Значи, да Николас беше тук. Да. Николас, бата си е великан. Николас беше тук, Сандев беше тук, Мъци и Лан Петър бяха тук. Само мъже. Да. Аз не знам точно. Какво не знаеш? Смисъл, какво не знам. Не знам. Дали си мъж ли? Не, аз знам дали съм мъж, ама зависи от ситуацията, ако съм пиян. Ти си пък... мистър Плаза и там някаква информация имам, че в мис нещо някъде си имал някакво участие. Какво е то, защото сега ти тук каза не знам, па сега за мис. Виса, друго ще ти кажа, брате. Не звучи много добре това. Ако се целуваш с най-добрият ти приятел, какво ще ти кажат хората? Ами аз съм се целувал с мъж, за съжаление. И как беше? Ми, на мен не ми хареса. Или по-скоро се правиш, че не ти хареса. Има две страни винаги монетата. Не, аз бях задължен. Това беше в София ден и нощ. Имахме една сцена, в която едно момиче ме тормозеше, пък аз не я харесвах и за да я разкарам, трябваше да целувам. Ще правиш, че си педал. Че си. Не, долен ляв педал, това исках да кажа. Да, Митко, а хубаво ли се целува? Не. Не трябва да го проверя, аз такива сухо е навярвам. Ами добре, де, ако искаш, мога да се целуваме, де да знам. Не с Митко, аз с тебе се целуваме, че какво да ги прави ти работи. Разкажи сега за мис, че ми е интересно. Искам за да ми доведеш София. Някоя миска. Не, нещо с мис е имало някаква схема. Ми, аз не знам за тази схема, това са клевети за мен, аз не знам, не съм бил там. Това, че съм спал с едно момиче и то аз наистина спах с този човек. Смисъл не сме правили, сек само спахме. Те, аз не можах да разбера какво иска от мен. Просто. Коя? Са, коя? Няма значение. Името че... как е? Илонка. Илонка се казва. Ами, тя не беше на мис, тя беше на мис Playmate също. Даже да. Две от там има. Да, и аз познавам една девойка от мис Playmate. Бе, тома и двамата се познаваме с нея, не знам. За коя става въпрос? Илонка ли се казва? И се казва Илонка, да. Със сигурност е късме се засекли по трасето, сега няма да коментираме, но после ще ти кажа. Та името с коя буква започва? С К и с... Айде, няма да влизаме в подробности, но... Бе, искаш и после си говоря тези работи, защото вижто си има приятел, сега и ще кажа, бате, той, щом той е спал с теб, аз направо. Няма значение, сега коя, даже и дете има вече, сигурно. Ма не се знае. Тая няма дете! Чакай да помисля, коя има дете. Еми, той там се ходи. Абе, добре, няма да не ми се говори сега за тия мисля, че аз само се ядосвам с тия хора. Една нормална приказка не може да кажете. Добре, де, а сега ти с тия мистър, мис, не знам си какво там, от тук жени, от там жени, ама пък в крайна сметка от тия участия модните ти изяви, дете да. Се вика,
Получи ли повече женско внимание след това? Само мъжко. Това е като ходиш на фитнес и всички мъже, леле, браво, брат, е бати бицепса. И жените, нали, цеме та, но всички мъже, бате, много сила на помпа. Е така, общо, взето мъжете ти се кефат повече, отколко жените. А бяха ли мъже, които харесват мъже, или бяха мъже, които просто им е допаднало участието ти в този конкурс? Имаше смесени от така бяха нещата. Смесени бяха нещата. Аз съм си говорил с мъже, дето харесват мъже, не са лоши хора по принцип. Да. Да, при те си нормални хора. Примерно, кой? Кой? Ама те са възрастни хора, са, то не върви. Те имаше един на 50 години. Даже Владо Кузов ми беше писал, братле. Владо Кузов ми беше писал, какво си правиш слънчице. Ама това ти казвам преди още мистер Сов. Да. И вика, искаш ли да ходим тук на едно място? Аз съм го виждал с една шкодичка кара. Е, не знам, не знам, викаме в маринелата на скъпото, са не знам. Викаш ли ти взема това президентския пасаж? Сега ти искаш да кажеш, че не си отишъл. Е, сега дали са отишъл, няма значение, ама има много хубава снимка от президентски, само това ще кажа. Друг кой? Вадо Кузов, кой друг? А, така, от известните хора или без известните? И от известните, пък ще кажеш и един неизвестен. От известните ми, то... Не е смисъл... Примерно, не, примерно да речем, Евгений Минчев писал ли ти? Е, не, не, не. Той е висока летва човек. Аз съм донище по принцип. Те хората... Те не е смисъл... Няма как да става шата. Той е... Все едно лебед да ходи с джава. Няма как. В смисъл, аз съм лебед в случая. Друг, добре, дай друг. Друг. Ми не знам, аз в тия среди, по принцип, като кажеш едно нещо и примерно имаше един транссексуален мъж и аз му бех хареса на две снимки, защото аз не знам. Аз съм просто момче, гледам некоя печенца, цици, силикони и викам, бате, брутална путка. Искаш да кажеш, дай да си го кажем, нали, както се казва, травестит. Травестугер, да, беше си травестугер, човека. И аз си го харесах, викам така и така, викам да вършим работа. И един приятел ми пошла ми се подиграва. Викам, брат, ти знаеш ли това какво има? Викам, как така това? Защо говориш за този човек по този начин? Викам, защо обиждаш жена ми? Няма да обиждаш жена ми, да. Обиждаш жена ми, да. И какво става после? Отивам аз в Кюстендил на дискотека и там повидата хора са ти ме гледат странно. А то в Кюстендил дискотека трябва да ходиш с броня жилетка, брат. Е, попреди, това е истна зъбник, да не ти изпопадат нещата. И един човек ми каме, брат, каза ми тук един травестит от градо, вика, че те бил, че той бил ме бал мене, разбираш? Аз съм го виждал на живо. И аз викам, чакай ме, врачето, и аз до този ден не знаех, че това е мъж, сега той ме е бал, как стати работи, нали? И така, и от тогава вече спрех да такова, защото то на едното място си пръднал, на другото се насрал. И затова викам по-добре с тия хора, до тук контакти имат. С травеститите имаш предвид? С всички, с различни такива представи за нормалното. Добре, нали нямаш против геовете? Е, аз нямам против геовете. Просто не искаш да занимаваш с тях. Просто не искам да. Не искам аз. Те не искам да занимават с мене, не аз с тях. Аз мога си говоря с тях. Те да занимават с тебе срещу 1000 лева, примерно. Е, и са 500 мои измислене ще пориса. Зависи. Зависи голфът в сервиза. Зависи по голфът в сервиза и за 200 ще клекна. Ти деца вика и тук как си го подкарал с голфа постоянно да се чупи. Да ти кажа, даже и за 150 мисля, че мога клекнеш в един момент. Дойдоха години да се шиват родини, това е положението. Тело как. Добре, дай да минем сега към жените. Да. Защото много почнахме да говорим за мъже, което не е добре. Не е добре. Е, що те са уйора по принцип, аз не имам нищо против. Ти обичаш да наричаш жените парцалчовци. Е, са не всички жени. Това ти е една от любимите думи. Да, майка ми не съм я наричал никога така. Защото ще ми изпопадат зъби. Майка не може никога да я наричаш така, защото тя е майка. Ама не е моята майка. Други съм наричал майки, но ли не е моята. Да, защото... за твоето говорим. Да, да. Сега и моята принцип, но е хубаво също да не я наричаш така, защото тя е добра жена, свестна, да знаеш. Е, аз говоря за майки на нашите години. Сега говорим за жени, къде са ни отгледали. Говорим за някакви нормални години. Сега, да. Примерно на 15 години имаш една майка, тя си е велика по принцип. Защо се смееш? Ти си ходил там. Какво ви се усмихваш така? Да говорим ли сега? 15 годишни не се занимавам. Кому, тя моля не е била на 15, тя беше 13 тогава. Моля те, защото аз вече съм възрастен и не ми се лежи по затвори. Да, много година, много аз няма проблем. Да, да, и сега така парцалчовци. И тук идва един момент, в който може би някои момичета се обиждат. Да. И случвало ли се да има такива, които да ти пишат, нали, примерно, ти няма, ти реално не казваш за някоя конкретна, ама някоя примерно да ти пише да каже, бе, що така ми говориш, примерно. Случвало ли се, да, даже. Наистина. Да, даже ми се е случило, е така си ходя в дискотеката и едно момиче ме бута. Това, да казвам ли в коя дискотека или там, където сме засечали няколко пъти. Няма значение.
В годините говоря, Това е, нали, за това ти казвам от 2006 година сам. Общо как станахме по 12 години ходим на дискотеки. А, 2006-та, да. Аз тогава ми беше интересно, съм ходил 1-2-3 пъти да хода, да видя какво е. Да. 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 И така, там хората го поздравиха, диджея почал го прегръща, вика, няма проблем. Няма сега да влизаме в подробности. И се видях с едно момиче и тя ме бута и вика, по принцип си хубав, обаче вика, постоянно ни храниш нас, жените. Ма викам, аз примерно храна някой човек, който спи с 5 човека и си има мъж, примерно. Ти, ако влизаш тази графа, нали, значи мога да се обиждаш. Нали, общо взето. И тя ме вика, ти си женомразец, не знам си какво си. Викам, не, аз много ги обичам жените, ти си ме разбрал погрешно. Аз твърде много ги обичам и затова ги, нали, ги таковам, да се опратнеш. Да. Ами аз да ти кажа, по някой път в дискотеките, просто аз... Да, по сторитата, което си дава. Аз да, съм ходил 1-2 пъти, нали, но просто примерно да речеме, че... Айде, да не е вчера! Да не е вчера! Да говорим ли? Да не е вчера, ама преди някакво време, примерно, се запознах, нали, с едно момиче в дискотеката. Да. И аз понеже знаеш, че съм джентълмен. Боже мой. Защото аз съм необвързан. Как така? Ами необвързан съм в момента, просто не знам защо. Разбираш ли, че и аз не мога да разбера защо? Аз мога да ти кажа защо, но да. Друг път. Мога да ти кажа, искаш ли ти кажа защо? Твърде добър си за тях. И това е така. Благодаря. Много. Няма проблем, няма проблем. Да. Не, те заслужават. И сега, примерно, това момиче, много да беше мила, ние, нали, там бях с един приятел. Това беше много отдавна, разбираш ли? Да. И бях с един приятел. Тя не е едната приятелка там, нали? Просто отидахме да ги изпратиме до тях. Да ги изпратите, да. Да, изпратихме ги и изчакахме таксито, нали, долу на стълбите. Да, двама брати, две сестри, правихте ли? Не, бе, това слушай. Е да. Аз съм прав. Излезнахме и се оказа, че таксито не е за нас, което беше долу. Да. Долу на работа. Къде слезнахме? Глупости говоря. Вие си бяхте на стълбите, да. Чакай сега да оправяме лъжата малко. Да. Така, вие бяхте на стълбите и виждате едно такси, обаче виждате, че това такси спира пред хода, обаче викате, това не е нашето такси, даже казваме на момичетата, че не може да се прибере. Не. Ние отидохме до таксито и то се оказа, че е за другаде. Да. И просто казахме на момичетата, слезте да ни правите компания, докато ни дойде наш такси. За една тръба време, да. И слушай, това момиченце, с което аз така повече си говорех. Да. Просто си харесал, да. Да, повече си говорех с това момиченце. Донесе водички на всички. Да. Води. Донеси някакви бисквитки, някакви неща, човек. Ти разбираш, сериозно ти говоря. Велика жена, значи. Та е лайф и материал. И аз не можах да повярвам. Да. Да, това и вика, ето, вика, ти... водичка, сигурен съм, вика, че сте жан. Не знам защо. Ма то я служа на каза, сигурен съм, че сте жан и донеси ни водичка, донеси ни някакви работи там да си хапаме, докато дойде таксито. Да. Да, бе, съвсем сериозно. И що не се ожени за нея? Ами, защото това реално не беше първа среща тогава във времето. Да. Еми, виж са, поне ти донесла вода, мен ми носят венерически болести по чисто. Добре. Поне ти носи вода, брата, аз. Добре. А тя вика, ама заклевам се, не от мене, вика, ти си виновен. Добре, как аз не съм старал от легото. А ти имаш ли си приятелка, реално сега? Аз имам няколко даже. Как се казват? Деси? Деси и Лили, да. Деси и Лили, да. Не, имам приятелки, в смисъл какви приятелки дали имам? Сериозна връзка имаш ли? Не. Е защо, кумба? Е как защо? Цено, природа, да имаш една градина ябълки и да ядеш у вас корените само от нея. Добре. А имаш ли Тиндър тогава? Тиндър изтри го, иначе имах. Защо да. Го изтри? Защото няма значение, защо го изтрих. Писа ми там един човек и така. Това не беше и жена даже. Директно се ме почна. Аз съм си транссексуален, ако искаш да се виждаме, аз имам дълбоко гърло, не знам си какво си. Викам, чакай бе, брат, Андрей си казва, приятел. Абе, на тебе нещо повече мъже ти пишат, не знам защо така става. То не е само на мене, брат. Добре. Просто те така приемат първата стъпка по-насериозно. Така да добре, а в Тиндър така имал ли си някакви, да речем, удари? Да. Не, аз само един път излезах с едно момиче от там и до ден днешен си пишем, супер готино момиче се оказа. Тя каза, че без диска си направя Тиндър и аз без диска викам да. Да. И аз без диска си направих Тиндър. Да.
Даже и без диска, да. И без диската се видяхте. Не, ние си писахме един месец, аз излизахме 3-4 пъти, не съм ме докоснал между другото тия 3-4. С пръст, че не съм ме докоснал. Може да съм ме гушкал, ама като се изпращане. И после вече там се видяхме по-насериозно и станаха хубави неща. Но, смисъл... Какви хубави неща, кума? Ходихме на морето, се видяхме, обикарахме там по плажа, да. Таица на Смазопол. Смисъл, някакви романтични работи ли имаш предвид хубави неща, или? Държеше ме, докато повръщам общо, за ето много романтика, да. Не, да. Шегува се, това не стана. Не стана. Да. Шегува се. Пикме на шезонгите и се целувахме, това беше. Само това? Не, но... Да. Добре. А, сега тук в сценария аз го нямам този въпрос. Да. Но аз просто искам да го питам. И си върстник, да. Да. Ние с тебе се познаваме от по-давно. Да. Да. Това не ни е първата среща, дет се вика. Не. И аз, примерно, съм имал възможността да видя най-различни, интересни много клипове в твоя телефон. Да, така да кажем, да. Да, можеш ли да разкажеш тук на зрителите, примерно, съдържанието им? С удоволствие, значи, да. Примерно, за залеза ли, или кои? Ами... Авторските или не авторските? Авторските. Ми, какви клипове в телефона са? Не знам, аз в принцип така от трипове, като пътувам някъде с приятели. Значи единия път бяхте даже с това приятел най-близък, Янков. Да. Бяхме с едно момиченце, да. Да, с едно момиче беше точно единия клип много интересен. Искам да се върне само ден. Много силна песен. Да. След тебе няма шанс друг да мисли. Музика, да. Да, слушахме музика и всички бяхме голи. Да. Значи моят приятел си изпусна това, чашата за уиски и момичето се наведе да търси, разбираш ли? Да. И аз така видях един удобен кадър и се обърнах с телефона и викам, дай да направим едно клипче. А, той момичето между другото ни каза да правим клипчета. И това и преди ми се е случило. Примерно това беше в Велико Търно, не помня. Пак бехме с него в един, то беше в единствения хотел в града. И бяхме, и едно момиче вика, ние си бяхме пуснали, ма да кажа ли какво стори? Смисъл, с глупости, да знаеш. Значи ние, ако прецениме, че е вече много, ще има едно пиу, къде прецеш. Добре, да. Ами бехме пуснали едно стори, нещо за доебаване, спешно. И едно момиче му беше писало. Да. И оттам станаха нещата, между другото момиче се оказа супер свясна. Тази от клипа? Да, ма не, това е друг случай. Чакай! Аз пошла ги бъркам вече. Това го бъркам. Значи, единия каза нещо за доебаване и ние двамата окакме в един глас, а третия вика спешно. Много беше яко. Чакай, беше яко. Не, да. Аз говоря за тази от клипа ли казваш, че е свесна? Да, тя има детенце. Защото аз това, което съм виждал, не знам дали е много свесно. Ма тя си гледа детето, какво лошо има? Тя си го гледа, имаш си, има всичко си. Ама как така си гледа детето? Е, сега тогава не го гледаше специално, но... Защото аз така веднага си помислих, че е дошло и детето. Е, не, и... детето не, сега ние сме, нали, ние подбираме малко. И си представих някакви много грозни работи, че са така, разбираш. До там не сме, чакай да чукна на дърво, но там не съм стигал. Такова, да. Това е, гледаш нагоре и виждаш дърното. Аз съм много против педофилите, много мраза такива. Много грозни работи си представих. Това е единствените хора на света, които мраза след младост. Аз дори си представих и много други грозни работи, които детето е видяло, примерно. Не. Пред детето. Един път съм спал с една майка, дето детето играше същата стая на... бяхме в спалнята, детето беше хубаво, играше на PlayStation. А ти после не отиде ли да направите една окалка? Не. Майката ми направи сандвич. И аз викам благодаря ти. Тя от майчински стик, тя те гледа като нейно дете. И аз викам благодаря ти много, нали, за такова. И детето ми викаше батко Андрей. И викам, боже, ще те изявам. Викам, да, но никой ден и аз да си имам детенци. Смисъл, не по същия начин не ми вика, разбира се, но... И не в същото обстоятелство. Не в същото обстоятелство. Но майката, да. Между другото, ги рейтвам 10 от 10, ако питаш мене. Майката е един от най-хубавите хора, с които мога да имаш някакви сексуални отношения. А можеш ли да ми наречеш, да ми назовеш така... най-интересното ти преживяване, така да... Даже не да ми го назовеш, ами да ми го разкажеш изцяло. Най-интересното ви преживяване с какво? Ти преживяване такова някакво. Групово или соло? Ми, каквото прецениш. Или то групово. То ще е най-интересното, ще е едно. Дали е било групово или... Аз принципно, това, което съм виждал, повечето е групово. Но сега ти приемно може и някакво соло да си имал по някое време. Ами... Така че ти си прецени реално кое е.
Не знам, много са случките по принцип, много са случките. Ама, добре, за колко човека да говорим, Егоро? За двама, трима? За колкото прецениш. Добре, нека са трима. Добре, примерно. Това беше преди, може би, 3-4 години, още прохождах, така да, да се каже. Сега, чакай само да уточним, за да се знае. Да. Трима мъже и не, трима човека общо. Трима мъже. Двама брати, две сестри също са правили. Трима, нали? Аз трима го приемам като мъже. Не, не, не. Мали са какво приемам. Ние, това не, да не е така, не е така. Добре, друго после, ще ти разкажа. После това ми разказвай за Владо Кузов и си представям как примерно ти си с Янко, Владо Кузов ви взима, отивате, нали, в този хотел и там вече стават едни грозни неща, защото той пък е малко пълен и ако е ял, но... Няма значение, е, той човека беше чист, само това ще кажа. Това са изфабрикувани кадри. То за 500 лева толкова, един час, колко да правим иначе. Ама 500 лева пък е една приемлива сума. Приемлива сума е, естествено, това ти е една дискотека. Като си замислиш, минималната заплата е 770 лева, колко е в момента, или 40 още. Ема след това се чува, как хората взимат по 780 лева. 760 лева, там не знам колко е точно, нали, ама около 700 и нещо. Ти си реално взел за един час 500, което си е почти една такава минимална. Горе-долу. Горе-долу, да. Ами не, не, абе, виж сега, добре. Дай сега да добре, видим за какво става въпрос. Слушай сега, какво става? Те, значи аз имам една дискотека, където там винаги нещата са уникални. Много хубаво си изкарам. Илеван. Там винаги си изкарам велико. Как не я знаеш? Глупости говориш, там заедно се напихме хиляди пъти. Боже мой, нега я знае. Значи чистачката отиде да го прегръща, ма къде си, бе, Крисче? Няма да говоря, бе. Сега жената къде там и дава пари да ти говори вицове, няма да влизам в подробности. Беше с един парцал. Спомниш ли си? Няма значение. Как ти иде? Та бяхме... Бате, той това не знам. Аз всичките са ми интересни. На мен, ама не знам на тебе какво се струва интересно. Това е приясна случка. Е сал тоня ден. Така? Да. Отидехме с един хора от дружба. Как се казва момичето? Не знам. Те не беше само едно. Те беха две. И аз бех сега с един приятел. И бехме двама брати, две сестри, имаше има ли един диван. Добре, аз ще го задам по друг начин. Да. Има ли сценично име? Сценично име? Не, да. Не помня как се казва. Въобще аз не помня, аз бех мъртво пят. Има ли, примерно, да речем сценично име? Да речем, примерно, да речем Ани, да си я потърсил по някакъв начин по телефона и тя да е по дошла. По телефона, даже снимки ми иска. Но както е, няма влизам по друг. Ама смисъл, вие не сте се познавали преди това, просто ти си... Ти си видял някъде един номер, на който си извъднал и тя е дошла или? Не, познавахме се, защото и преди съм звънял на номера. Не, и преди съм звънял на номера. Аха, добре. Да. И какво стана? Значи, то, преди съм звънял на номера, защото тогава пак правихме двама брати, две сестри. Обаче с друг приятел. И сега този път си ги разменихме, разбираш. Ама сега пак ли е било двама братя, две сестри? Да, пак беше двама братя, две. Ама слушай да си защото разкажа. Защото не е бил филма, примерно, трима голи, един без гащи. Не. А, добре. Братя, две сестри. Значи, да. Цялата вечер беше много скандална, защото бях с едни хора от дружба на дискотека. Първият проблем. Обаче аз бях на дискотека до 2:30, 3 си пиехме нормално. Обаче дойдоха още хора от дружба и те дойдоха с пиратки в ръцете. Почнаха да замерят хората. Там се сбиха с охраните, беше велико. И аз, нали, защото викам, не дай така, момчета, нали, всичко, не се сбиха, но общо, дето имаше пререкания. Как ти де? И се оправихме там некак. И то моят приятел ме дърпа. Викам, врачето ми, дай хоме, правим двама братя, две сестри. Викам, добре, айде, нали. Това е, викам, това е червения бутон, нали, знаеш, е така, emergency-то. Да. Викам, добре, айде, отиваме. И звъни, като в България търси талант, като натиснат златния бутон. Точно е така. Това е златния бутон за SOS. Трябва да си ходим спешно. И какво става? Излизаме ние и се набухахме с дюнери, нали? Хапнахме си, няма как. С чеснов сос и бяха. И лук, и лук, и лютичко малко. Супер. И айранче, велико. Това след дискотека влиза като песница на нос. Велико. Как ти е? И аз се сетих за тия две мои приятелки, които преди сме се виждали с тях, ама с друг приятел бех тогава. С Янков бех тогава, сега бех с едно друго момче. Колега ми беше на едно място, няма за че къде. Как ти е? И викам, да, ще звънеме. И звъниме на момичетата. Законно ли е това, което сте правили с твоят приятел, когато сте били колеги? Какво, кое? Да. Там, където сте били колеги. Така? Законно ли е било това, което сте работили? Е, законно беше закон. Законно. По новите или старите закони? По всички закони си е закон. Да, по всички закони. Аз съм си изряден, аз един път не съм нарушил закон. Защото просто аз пак, нали, разбираш, че просто въображението ми работи с тебе, когато съм. Да. И просто пак си представих, нали, примерно, че вие сте работили някакви неща, по които пак са ви търсили и вас по някакви телефони, така да се свързват с вас, нали? Ами не, аз бяхме кропията в казино и хората си изиграха парите. Те ни звънеха, нали, но да ни дискат пари назаем, защото. Ага, но пак да, имаше обяви, имаше телефончета, но това бяха по други там. Ти, що не стане жигола, бе, човек? Жигола да стане? Не, аз да не съм си го намерил като синско кръче. Къде види? Ти натопни го. Еми,
по-добре жени, отколкото Владо. Владо Кузов, реално. Ма, няма то. Кой ще ми даде пари на мен? Това е несериозно. ти ако си жена, ще ми извърнеш и на мен. Смисъл, тренал си за касалката тако. Това, да пия една студена вода и да си хова, нали? Ясно, няма проблем. Не, просто искам да те утеша. Да, не, добре, няма проблем. Много вкусна водичка. Хубава ли е? Да. От чешмата е. Велика вода. От чешмата. И даже и няма бокуци в нея. Ами, защото сме сложили такова мрежичка. Мрежичка, да. Да. Пак поне слагате неки работи, аз нищо не ползвам по принцип за предпаска. И не говоря за сипване на вода. Шегов се, шегов се. Кумба, да. Предлагам ти да минем към следващата част на нашето предаване, да. Която се казва Почти Блиц. Mm-hmm. Почти Блиц какво означава? Знаеш ли? Mm-hmm. Ми просто не си в квадратчето, в което ги слагат във всички предавания. Не съм в квадратчето? Да, просто си говориш с мен. Ето тук има ли квадратче някъде? Еми, за тебе има много. Има много квадратчета, веро. Е, там има и туалетна хартия, велико, която по принцип е за хората, които реват. Аха. А но ти мога да я ползваш за друго. Е, няма проблем. Аз сега не знам, ти ще си ще взема за в голфа за всеки случай. За да голфа? Да, там приема като ми се изпотат прозорците, има с какво да ги почувам. Какво става с голфа? Всичко е топ. Чука на дърво. Е, аз виж сега, целият проблем с голфа къв е. Аз го чипосах и го направих много коне и просто подолу не му държи по лоската, разбираш. Аз го ръчкам първа, втора, трета. Онова е така прави. Та-та-та-та, врутото. Отзад целият озонов слой го свалям с дизел. Оттам трета, четвърта, 160-180 и бам каренце. Бам каренце. 4 пъти за един месец, бате му стои толков. И тия пътната помощ ми звънят, вика, мало кирито на работа ли? Той е несериозно. Вика, пасам на Витушка, брат. Той човек и да ми се смее. Той се смее. Вика, кое му е смешното, брат? Мене ми е смешно. Колко пари ти взима кирито? Кирито от 120 на 80 мираха. Ти вече имаш отстъпката. Е, кирито вълчо. Между другото, това е за последния месец, говориш, нали? За октомври месец. Аз когато имам рожден ден, винаги ми се случват най-скапаните работи. На 2 октомври имам хапа куче. Къде кучето го храна, цяла година го храна това куче и си ходи с тя старевичка и по-време страдаме за хапа. И аз викаме, сега ще оправя. Те отих, преоблека се, че бех с по-хубав ацук, взех по-стария, слоих си официалния ацук и слезах с едно такова за наргиле. И викаме, сега ще го отбия от бой това куче, обаче му дадах колко очи, ще ставахме приятели, пак няма проблем. И после го бих да, след като ми се довери вече. Ама кое кокълче му даде от кръка ти или? Не, друго кокълче, от един друг човек кокълче. Той беше починал пред човек преди 5-6 години. И ние си ги пазили дружба, да си щаваме са кокали. Да, защото това си е някакъв вид материал реално, така като е, се замисли човек. Така е, не, аз се шегувам, аз съм много против насилието на животни, много си ги обичам даже. Но наистина му хапа Джери тогава, аз много го мраза. Ама си го обичам вече, няма проблем. Последно мразиш ли го? Обичам го, но тогава го мразех. Добре, ето аз предлагам тогава да минем към Почти Блица, да, за да може хората да те опознаят малко по-добре и да видим сега кое обичаш, кое не, как ти и така нататък. Добре, правим го. Нали? Да. Айде, почваме. За какво би те потърсил Жоро Игнатов? За бракоразводно дело, според мен. С колко жени си спал? С една само, всички други бах. Колко вдиха голфа? Всичкото, каквото има на километража и превърта даже. Е така прави, като часовник. А голф или мерцедес? Голф. След голф или няма голф. Смисъл, само голф е. То няма друго. Дружба или Дубай? Дружба. Коя е най-красивата жена в България? Тази, която е чуждата. Кое е най-странното нещо, което си търсил в интернет? Често ли да ти кажа? Да. Порно с безкрак кон, може би. Нещо такова беше. Нещо супер скандално. И то бехме си приятел и се бехме напили и нямаше какво правим. С Яков бех. Просто ни беше интересно, защото ние си викаме, добре, той дали мога, смисъл, ако му стане патето на този кон и ако няма крака, дали мога да се дигне във въздуха? Защото той реално, ако не му тежат краката, какво да му тежи, освен корема? Намерихте ли? Не. Той ще го добавя, просто той го няма, ама намерихте ли го? Не, за съжаление нямаше. Добре. Смисъл, не сме търсили толкова, така да го кажа. Просто видяхме парите, 600 страници и спряхме. Всички бяха с по два крака поне. И то не ни интереса. Добре. Като триколка. Красива, но парцалчо или умна, но не толкова привлекателна?
Е, по-добре е грозата те. Даже не я мислиш. С кой ще изневери? С някой слепец. Колко слепи хора има дето да я харесат? Никого. Кой никога не би качил в голфа? Ех, кой никога не би качил в голфа? Аз съм качил всеки хора в този голф. Даже един път видях един пияница и го закарах. Ето, той си ходеше по улицата. Кой не би качил в голфа? Еми, някой, който би го счупил. Да, някой, кой има скапани очи, клетва джа. Някой е такъв. Да ми кажа, много хубав голф имаш, брат, и е така да си върже пръста отзад и така да носи чупи полската. Ще го прата хора директно. Целувал ли си се с непозната? Да. Получавал ли си неприлично предложение от Тенка? Да. Даже и клипчета имам. С предложението. Искаш ми се да си тук. От какво те е страх? Ми ще се повторя от преди 4 години голфа да фърли турбото. Назови дума с буквичката П, която те прави щастлив. Приятел. Знам какво си мислиш, но няма да го кажа. На коя известна личност би дал 10 от 10? Е, Галин. Топ човек. Най-хой човек, брат. Велик човек. Значи баницата му е колко на Торжишко главата е така опърче. Галин на мен също ми е приятел. Не мога да кажа нищо против него, но просто очаквах да кажеш някоя жена. Е, защо? Нали говориме като характер? Ами, 10 от 10. 10 от 10 Галинката. Добре, и последния въпрос. Да. На къде е Запад? На къде е Запад? Ими на там, дето се обърнеш. На Запад ти сочи компаса. На там. Може би. Не знам, аз не знам на къде ми сочи ляво и дясно, но не ги научих кое е ляво, кое е дясно. Ами... По сърцето се ориентирам, че сърцето ми от лявата страна. Деце, викаш, имаш няколко секунди да се подготвиш с посоките, защото следващата част от нашето предаване е обвързана много с посоки. С посоки, да. Да. Насякъде, дамек и на къде. Драги зрители, да видим прогнозата за времето с Кумбата. Да почва? Ще почва. Здравейте, добре дошли в прогнозата на Кумбата. Днес ще ви кажа за времето по света и в България. Защото тока цяло България само ме интересуваме. Нали, щехме да стават нещата, то нищо не става. Не знам, нещо не разбирам. Обаче в София винаги е топло, само това ще ви кажа. И в Пловдив. В Пловдив са най-топлите жени. 2 градуса. Отгоре. Куба! Е, там, аутокюто не излиза. Абе, то не излиза аутокюто. Аз мисля, че ме подигравате. Аз мисля, че ме подигравате. Аз мисля, че ме подигравате. И аз викам, какво говориш? Ма не, не. Е, сега видяхте един човек, дружба и дайте му се подиграме. Няма проблем. Няма проблем. Е, сега ще излезе, чак. Да, да, сигурно, да, сигурно, да. А, ето го. Его. Ама така не стават нещата. Така не стават нещата, аз всичко изгубих. Аз виха всичко изгубих. А, добре. Случа се, бе. Ми ти що не казваш, че не работи? Ема, защото ми се подиграта и аз само се ги гледам и те се смеят. Отзади вика, те го барахме го, това нещастник. Нема прогноза, сега че ми чете от тази работа и аз вика, бата, нема. Ами ето вече имаш, айде, да, дави. Добре, добре. Еми, да почвам, а? Еми, почвай. Е, майко мило. Добре, да почваме тогава. Тук не е спиран. Добре, айде. Добре. Начало. Здравейте от мен или както е по-удачно да ви поздравя в това мразовито време. Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето в България. В Студентски град сняг ще се сипе над парцали или парцалчовци. Или както обичам да... Да, така обичам да казвам. От средата в седмицата в северните райони на страната се очаква от 5 до 10 санта сняг или както казват мъжете 21 сантиметра. Във Варна Бокука по джапанки и разбрах от първо разбрах аз, че от 1 декември ще е студено, но не е студено, няма проблем. В Разград е хубаво времето също, бих казал, и от първо лице разбрах какво има на тия с БМВ-тата през зимата. Друго си е с голфа.
Особено на копитото, оня ден ги беха спирали всичките. Та, да се върнем на картата. В югозападните райони, това го знам, че е тук нека около Благоевград, ще е минус 2 градуса или казано по мъжки минус 5 см в гащите. То става като червиче. Може да се каже, че навън времето е по-студено от сърцето на последния парцалчо, който скъса с мен, защото намери по-богат човек от мене, което не е много трудно. Обобщено, обстановката в страната е следната. Зима, студ, всички микроби умреха. Само бившата ми още е жива, оня ден ми звъне. Това беше от мен и само да кажа, дами, ако поканите мъж вкъщи през зимата, дохалката е задължителна. Благодаря. Ема бе, много яко. Много яко. Много ти благодаря. И аз да си хода. Хареса ли ти прогнозата? Да, да, велика прогноза. Ама чакай сега, защо тя тук е винаги топло. Аз днеска 15 градуса. Сега ли? Ми, топличко е тук. Паро си поставил паралия човек. Аз. Това е една друга история, която ще я кажа малко по-късно. Добре, сега ти благодаря и чакай, че аз тук трябва да прочета една дума, където не мога да я кажа. Добре, добре. Да те питам, how to hibo al-hoops? How to hibo al-hoops? Да. Ами, както не го разбрам, ти, нали? Както кажеш ти, така е. Не го разбрам. Ами, това означава, че в следващата игра, защото тя е свързана с арабски неща. Да. Да, ще има една война, ама няма да е с оръжия. Да не е Израел там, къде? Няма да е с оръжия, а е с едни арабски питки. Аха, да. Ще даме дюнери. Ами, не точно, да. Ама сега ще видиш. Да. Направо е, сега махаме тук тия неща. Да. И почваме играта и нали, да се подготвим така и да видиш колко хубаво така ще стане. Добре. Няма да са дюнери. Добре, добре. Да знаеш. Добре. Сетих, добре. Защо така ми се смееш? Усмихвам ти се просто. Разбрали как си играе война? Да. Значи аз мога ти кажа, защото по сценарий пише всички сме играли война. Как да го кажа, като ти не знаеш? Аз не съм играл война. Добре, да ние докато подготвиме, мисля, че си се научил, нали? Да, да. Просто по-голямото бие по-малкото. Както и не е. Ако са еднакви картите, ще го обясна пак. Ако са еднакви картите, после теглиме по още три и третата и на мен и на теб, която е по-висока, печели. Ясно. Добре. Е. Ако пак само, са еднакви. Ако са пак еднакви, продължаваме ясно, пак 3. Докато не се. Да, ясно. Докато добре. Не стане някой да има по-голяма карта. Да. Така, само че това не е цялата игра. Mm-hmm. Играта има и ето те арабски питки, които няма да ядем. Няма да ги ядем, а ще правим друго. Сега мога да ти покажа даже точно какво ще направим. Аз ще си взема в дясната ръка една. Защо да. Я криеш удобно? Не я крия. Аз я видях вече. Не я крия, може да си вземеш и ти една. Добре. Даже имаме и резервни, ако се скъсат евентуално. Защо да се късат? Да, защото... Какво? Всеки път, в който някой загуби, така. Другия ще го праска пред лицето с питката. Добре, добре, ми хубаво тогава. Готов ли си? Ти готова ли си, миличка? Искам да го скъсаш главата. Така. Цепа. Така. Ей, сега пока по една карта ли? Еми, докато не разберем. Сега, ако... А ти си ги нареди нещо, аз видях. Не, цепих просто. А, добре. Ти си. Какво, колко карти да си взял? Една. Обръщай. Е, какво? Двойка. Двойка ли? Я да видя. Не, двойка, леле. Добре, сега ти карти къде са. Голема хуйо. Ти сега ще ми го върнеш обаче. Аз ще те оправя, аз ще те оправя. Как силно си ти изпраска. Боли ли? Боли, боли. Аз сега ще оправя, сега ще оправя. Давай, аре. Пак ли да тегля аз? Да. Ай, сега ще оправя. Ясно, бате. Я да видя, първо да видя. Е, то е така. Видя ли сега? Еми, я са ти тегли по-добре, ти тегли. Че нещо ти си ги наредил според мен. То е... Да взема ли две нове? Не, аре, няма. Добре. Няма, защото после, нали, трябва да снимаш нещо и ти, че... Еми, трябва приличам на човек, няма как. О!
Това ти си ги наредил нещо. Значи аз ти казвам, сега. Ама ти ми каза, аз да тегла. Дай от другата. Дай от другата, е. Яре, де, вече ми се иска и аз да... Добре, добре. Да, я тегли пак, тегли пак. Сигурен ли си? Да, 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 да. Сигурен си? Сигурен съм, сигурен съм. Я да видя твоето, я да видя. Дай да видя. Барнак те, тук е барнак. Добре, от коя страна? Избери си ти. Ти кажи. Чакай да видя коя ти е. Лявата, лявата. Добре, от тази страна. Готов ли си? Не, не, ти от тази си готов. Затвори си очите, затвори си очите. Дете ударих си, дете ударих си. Съобразях, съобразях. Човек, ушите ми пищат. А, аз по хото ли те ударих? Мале, аз... Извиняй. Не може. Давай, тегли, тегли. Не бе, слушай, играй си как си трябва. И добре, добре, няма проблем. Аз си да тегла. Тегли, тегли. Сигурен ли да, си? Да, да, да. О, разочарован си. Оле, боже. Бе, я тук, бе, бате, наредена история. Не, не, няма да игра. Това е наредена история, ти си ги наредил. Затвори, давай, че. Добре, аз предлагам... Да. Слушай сега. Да. Предлагам ти, за да завършим играта, защото тя ще е много дълга. Дълга, да, вишка е, да, да. Вишка е игра. Добре, знаеш какво ти предлагам? Какво? Искаш ли? Да. Играеме... Две от три. Така. Ма играеме две от три, ти казвам, който вземе две победи от три игри, бие по другия, докато го скъса. Добре, айде. Навидни се. Правиме го, правиме го, правиме го. И приключваме с тази играта. И ще се редуваме. Сега аз ще тегля, ти ще тегляш, аз ще тегля. Готов ли си? Как? Еми ето сега тегля карта, сега ти теглиш. И сега си, нали сега си ги обръщаме? Да, и сега си ги обръщаме и решаваме и виждаме кой печели да. Първата. Четири имам аз. Е, да, няма проблем, то аз няма какво стане. Едно на нула за тебе, добре. Сега кой тегли, аз ли? Тегли, тегли. Добре, едно на нула за мене. Да. Ай, това е несериозно, елате. Това е несериозно, елате. Какво да е? Няма да има трета. Няма смисъл да има трета. То е само двойки. От торбата с питките фанах двойката. Та е много здрава. Виждам, че е здрава. Два удара издържава, че... Късай! Късай! Добре, къде няма да те боли най-много? Ми... В сърцето, толкова ти щупено вече, че... Шегувам се. Давай, късай, късай. Ева, проект. Еми, скъса се, реално. Не, добре, ай, скъса се, скъса се. Скъса се, да, да. Реално се скъса. Добре, добре, аз ще ти разреша да се скъсаш и твоята. Не, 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 честно, ама то картите не ми върви, аз какво да направя. Ей го, па петица, вада, брате. Пак ако ме биеш, няма да скъса. Али, давай. Не, не, ето, не, не, не. Ето, имам три. Давай. Не, не, давай. Не е хубаво така. Давай. Не, това е хляб. Давай, не мога бе, стига, да си... Аз те прибих тук. Тя е скъсана, скъсана. Аз те прибих. Тя е скъсана вече. Дай, дай, един удар, айде. Един добре. Удар. Затвори си очите, затвори си очите. Няма, няма. Аз, давай, избирам, аз избирам любовта пред агресията. Тръгнате цяло мъжута, като си затвори очите. Ох, тъй мога. Велико, Кумба, много ти благодаря, че беше мой гост. И аз ти благодаря за поканата. Много приятно си прекарах и със сигурност ще искам да дойдеш пак. Ще дойда, ще дойда, ама този път няма доса. Така ще го направим. Няма проблем, ще се разбере. Обещаваш ли? Да, да, ще го правим. Защото, виж колко камери има тук. И колко хора има. И колко хора има. Не мога да излъжиш. Не мога. Не можеш да излъжиш. Та след тия питки, мисля, няма да ги използваме тях, защото сега, нали... Ай, колегите от Добо Студио искам да почерпа колегите. Аха, добре, добре. Ма добре. Няма да е. С това ще им поръчам по един дюнер от фантазията, за това, че това всичко се случва благодарение на тях. Айде, ток-токъри. До следващия път. Когато на гости ще ми е, ти слушал ли си една песен? И когато легнеш до мен да спиш. Не си я слушал, добре. Ева, разбира се. И да не забравите да цъкнете сабскрайба, камбанката, да оставите някакъв коментар. Нали телефонния така? Номер може да си оставите. Телефонния номер може да си оставите на коментар, примерно. Може пък някой път да ви звънем, откъде да се знае. И е, сега това искам да го кажем заедно. Кое? Е, това само с новото. Това ли? Да. Айде. Айде, три, две, едно. Топ!